Здравейте, съм Лекнайт с нова битка от играта World of Tanks. В тази битка ще наблюдаваме Бега Пекъл с неговия Т-57 Heavy. Това е американският Tier 10 тежък танк, или всъщност един от двата тежки танкове на американците. Като това е, този танк, за разлика от другия, има барабан от 4 снаряда с 400 среден демидж и 258 пробивно с стандартните снаряди, като не мога да сети какво беше пробивността на пробивно снарядите, но сега ще го кажа. 340, това не е никак зле, даже е доста добре. Като нещо, което ще констатирам веднага като слабост, е факта, че има едва 36 снаряда. Това не са много снаряди като цяло. За сравнение, AMX-50B има, мисля, че бяха 50, ако не бъркам. Но бяха доста повече, или 50 или 60 снаряда, не мога да се ти кладвете, май 50 беше. 50 бяха и това е доста демидж, който не може да вкарате буквално с този танк. Естествено, много по-бързо изстрелвате в този случай снарядите си, отколкото AMX-50B. Тъй като изстрелвате на всеки 2 секунди. И имате по-добра броня, но сте и по-бавен. Мобилността на AMX-50B е просто прекрасна. Имате доста добра видимост, 400 метра, като това не е по-добре от AMX-50B, но е по-добре от Крангвана, който всъщност има едва 390. Също не може да се каже, че сте зле от към броня. Не можете, горната плоча е доста добра, долната е слабичка, но купола не е фатално зле, но не може да се сравнява по никакъв начин с Крангвана. Естествено, в сравнение с AMX-50B сте на светлини години. Слабо място на този танк в предната част е ето тези буски, които има купола. Ако искате да стреляте в слабо място, без да виждате долната плоча, според мен стреляйте там. Има не лоша депресия от 8 градуса. Естествено, това бледнее пред тази на Крангвана, който има скромните в кавички 12 градуса. И ужасните 12 градуса елевация. Но не вярвам да искате много да се биете по... Така че защото избягвайте битки на хълмове или нещо подобно, където мога да ви встрелят отгоре. Тук успя да вкара... този снаряд не трябваше да се забива в веригата. Поне третия снаряд не трябваше да се забива в веригата. Мисля, че това беше неволно. Предполагам поне, че беше неволно. Вижте обаче колко бързо изстрелва снарядите си. Вижте колко бързо презарежда. Това е доста бързо. Никой барабан няма такова презареждане. Говоря за тежки танкове. И вече сте готови отново да стреляте. Изключително бързо изстрелва снарядите си. Тук го очакват. Може би не е най-добрата идея да се показва. Но да видим, този Як Тайгър сякаш е привлечен от леките танкове. Вниманието му е от леките танкове, така че може да се опита да го изненада. И така, и е точно така. Успя да го изненада този Як Тайгър и сега дано да го хайролне, да го убие. Не! Тук очакваше да го вземе с третия снаряд и да не вкарва четвъртия. Цял 400 на алфа, демица 4 демич. Ужас. Ужасно е просто това, което му се случи. Не трябваше да получава този... Също това не е лоурол. Не е нисъкъл, тъй като... средният демидж е 400, на той вкара 403, така че това е малко над средното, много малко над средното, но може да има малко повече късмет. Тук Центуриона ще бъде ли спасен? Не, няма да успее да му помогне. За съжаление, средният танк непредвидимо подходи в тази ситуация. Ще се опита очевидно да използва този DLZ като примамка за противниковите танкове и да ги накаже. Между другото, матчмейкинга му не е никак лош, но не е най-добрият, който може да има. Очевидно обаче вражеските танкове се оттеглят, така че той трябва да настъпи. Има 3 снаряда в барабана си, това означава, че има средно около 1200 демидж. Видим, ще успее ли да хване? Не, не успее да цели този Т-49. Тук прекалено лоша гъл дава на бронята си. Heavy, за съжаление обаче не успя да пробие Т-49. Този сайдскрип е доста лош, но очевидно се цели в и седмицата и това обяснява защо не се справят добре с сайдскрипа. Просто сайдскрипа е също друг танк, това няма как да стане. Също това танка е едновременно. И отново е готов за стрелба.
Този Double Z трябва да внимава, тъй като IMX може да го накаже сериозно. Успя да удари IMX Т-49-ката. Успя да се вкара един снаряд в вторичната част на купола му. Това е също слабост на танка, обзорите от страни не е особено дебил. Успя да вкара един снаряд в Т-49-ката. Трябва да елиминира един от танковете бързо, защото в момента е в много неприятна ситуация. Трябва да елиминира този Т-57-ки. Успя да го елиминира. Има някакъв шанс да балансира срещу тези леки танкове, макар и минимален. Но все пак има някакъв, докато срещу теб си седмицата ще да загуби страшно много, защото виждате, че веригите го спасиха от един снаряд. Трябва да елиминира танк, който стреля по-бързо, тъй като IMX ще презарежда след малко. Т-49-ката е по-лесната мишена в случая, по-опасната мишена, иска да кажа в случая. Сега ще изчезне за секунди тази Т-49-ка сега и IMX е следващата мишена, трябва да не пропуска с тези снаряди и успя да го пробие и елиминира. Има един бачат, който е в неговия отбор. Има вече 5 пистоли. Дори не обърна внимание колко пропуснах. Може би трябваше да зареди голда, тъй като сега ще има само 2 снаряда в барабана си. А вече знаем къде е един от вражеските танкове. Не може да си позволи да губи много... да поема много изстрели от... О, това не трябва да се случва. Долната почва на седмицата удържа. За щастие обаче и седмицата не се прицели достатъчно добре и не оцели. Батчата се връща от другата страна. Трябва да презареди по най-бързия начин и да пази точките си живот, защото батчата ще ги изненада в гърба, а той може да ги притисне. И седмицата обаче очевидно няма да чака той да презареди и атакува. За щастие не може да стреля. И няма никакъв проблем с хита да пробие горната поча на и седмицата. И естествено, олото, върнете му парите, 341, върнете му парите, Wargaming, това не е честно. Не знам какво чакат и седмицата и М103-ката, трябваше да са влезнали до сега и да стрелят. Олото го проби и седмицата за 512. За щастие бачата го спаси от М103 и сега ще успее да елиминира и седмицата. Добра игра за BG Pekal, много интересна битка според мен беше. 7250 демидж, това не е никак малко, като все още имаше 8 снаряда, които имаше да изстреля. Доста добре. Благодаря много за реплея, за съжаление не успя да вземе Top Gun, но ще трябва да се задоволи с това, което е взел до този момент, което не е никак малко в интерес на истината. До реакция на батчата да се върне, за да му помогне, защото следващия изстрел ще да го елиминира със сигурност. Това беше битката, надявам се да ви харесала и до следващия път.